Браво! Браво, жабка! Браво, тати! Какво ще прави този лош вълк, баба? Тук пише за лошия вълк, бре. Айде, бягахме на червената шапчета. После? Къде ще гони? Мама ли ще гони грозния вълка, баба? Не. Кой? Лошия вълк гони мама. Това за козата ли говориш, ма, баба ти? Да. За козата и какво направи козленцата на края? Ти къде се наведе лошо вълк? Ти бъде маза кони мама, да бъде крител вълк. Но да лошо вълк кони мея, те съм тънк. Лошо вълк кони тати мето, да веки лонде тенга. Всичките ни гони. Лошо вълк кони мама, съни, да крете вълк, да въпаси даунтаун. Браво! Това лош вълк, не знам. Не да бъде лошо вълк. Добре. Да лошо вълк кони мея на коте пови да те макона сведе мал. Да пази вълк, лошо вълк кони колата, че само своя. Ти докъде баба. Я разкажи за червената шапчица на мама и тати тогава. Аз съм малка хора, да вървим време. Добре, баба, добре. Лошо вълк кони тепе кони мама сони да крете моси да кони преда мама сони кони. Лошо вълк кони мама сони да каси буда ти. Ти ме дава да краде вълши да вълне спе тати. Лошо вълк кони тати мето цяка буда ти. И накрая какво стана? И накрая какво стана, мамо? Тая приказка няма край. Мерим, този вълк се измори от гонене, бе, тати. Не знам с този вълк какво толкова. Не знам.